как приемам нещата. Всяко нещо, което ме връща от магазина, за мен е помощ. Ето доматите, фасула, лещата, олиото. Как да не е помощ? Смятам, че всяка помощ, която е необходима, която се предоставя. Не мога да ви кажа калкулация, не знам, но това наистина си е помощ, точно както казвате, в такъв момент ние пренасочваме средствата за нещо друго. Не са ефтини тези неща. Каквото и да дадете ще е от полза. Хич не са ефтини. Никой не прави сметка дали си възрастен или си. Всеки си гледа. Всичко това, което правите, е много добре. Не го казвам просто защото сме показали. Няма место за двоумение. Всичко, което ти е от помощ, държавата е преценила, ти се двоумиш. Продуктите като количество, които се получават, определено си заслужава инвестирането на време и средства да дойде човек да получи. Мен ми се струва, че всяка помощ е ценна. В края на кращата, ако някой иска самолет, не може, нали? Колкото може, толкова. Всеки, който се интересува, може да научи за тази помощ. Много силно ме впечатли и ми направи добро впечатление, че имам достъп дигитално, чрез сегането да проверя дали попадам в списък. Изпробвах го. Аз съм ви много благодарна, много мислех дали да бъда на тази среща. Не, ние сме в България, повярвайте.